Заповядай, седни на дивана. Как си днес? Разбрах, че напоследък много нерви и стрес има при теб. Разкажи ми какво става с теб. Защо си в това състояние? Много неприятно наистина. Искам да ти кажа, че каквото и да се случва сега, през каквото и да преминаваш, то отминава. И е хубаво да се опиташ максимално да съхраниш себе си и нервите си, защото за напред те ще ти трябват. Когато се изнервяш и хъбиш нервите си, по този начин ти не помагаш и не допринасяш с нищо ситуацията да се подобри. Напротив, нещата стават още по-зле за теб и за твоето здраве. Затова искам да се успокоиш и да мислиш само за хубави, за позитивни неща и за това, което ти предстои за напред. Точно така. И сега ще направим една практика с дишане, което ще ти помогне да се успокоиш. Става ли? Добре. Така. Вдишваме дълбоко през носа, задържаме 2 секунди и издишваме звучно през устата. Хайде. Издишваме. Вдишваме пак. 2 секунди. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. По-добре ли си? Тази практика може да я ползваш навсякъде по всяко време, колкото пъти искаш. Колкото повече пъти вдишваш по този начин, толкова повече ще чувстваш облегчение. Може да не е някакво огромно облегчение, но все пак ще има полза. Да. Другата практика, която аз често използвам при паникатаки, защото преди често получавах такива. Сега по-нарядко. Даже бих казала, че в последните 6 месеца изобщо не съм получавала. 4-7-8. За 4 секунди вдишваш. 7 секунди задържаш дъха си. И 8 секунди издишваш. Разбрали ме? Ще повторя пак. За 4 секунди вдишваш през носа. Отново. 7 секунди задържаш. И 8 секунди издишаш. Хайде да пробваме. Хайде пак. Така мозъкът се насища с кислород. Тази практика е много ефикасна при паникатаки, така че ако получаваш паникатаки,
те посъветвала да не се насочваш към антидепресанти, освен ако не е крайно наложително, нали? Но много са вредни. Много са вредни за здравето, за организма. Аз бих се доверила на хапчетата на билкова основа. Доста често пиех ментаклок и валериан преди време, когато имах такива проблеми. И много хора ми казваха, че това за нищо не помагало. Изобщо не го смятали за лекарство. На тях е било слабо и така нататък. Но аз не смятам така. Аз мисля, че билките биха ни помогнали, когато са дозирани правилно. Точно така. Не бих казала, че само за нервите бих се доверила на билки, а и за много други неща, защото когато съм имала други здравословни проблеми, понеже на моя приятел баща му от много години се занимава с билки. Той е билкар. И доста често, когато ме боли нещо, глава, горе, гръб, крак, око, отиваме при него и той казва това и това, така се пие, от тук ще го вземеш, така ще го свариш, това ще направиш. И наистина всяка болка минава. Едно време хората са се лекували с билки точно по този начин. Нямало е лекарства, нямало е антидепресанти и в интерес на истината са били по-здрави, отколкото ние сега, които пием хапчета. Добре. Сега съм приготвила един чай от лайка. Който също много успокоява. Сега е такъв сезон, че един топъл чай ще ти се отрази доста добре и доста затоплящо. Виж каква хубава чашка съм ти избрала. Точно за зимата. Ето първо теб. Заповядай. Сега ще си направи на мен в любимата ми розова чашка. Искам да ти кажа, че всички имаме такива моменти, които отминават. Но почти всеки един човек преминава през такива емоции и чувства.
моя вече е почти на дъното. И аз ще вървя сега да върша и моите задължения за деня. И домакинските ми задължения понякога така ме откъсват от заобикалящия свят. Да. Много се радвам, че успяхме да си поговорим. Надявам се да се чувстваш малко по-добре и настроението ти да не е толкова зле, както когато влезе и седна при мен. Но да ти кажа, не ми изглеждаш толкова зле, както преди да започнем разговорът ни. Да. Много ми беше приятно. Ще се видим отново. И аз ти благодаря. Да, разбира се. Можеш да ми се обадиш по всяко едно